Така безрезултатно насъсквания до сега от прогнозата снежец. Но в повечето от севера така и продължи да си вали дъжд при минуси и се твори страшни красоти. Целият север е една голяма ледена празалка. Поледици имаше и все още има на много места и северна България. Ще има и тази нощ, много вероятно и утре. Непременно, задължително имайте предвид опасния чар на иначе така красивата поледица. И като шофьори, и като пешеходци, да не пълним предколедно травматологиите, да няма нужда. И да, крайно време е да ви кажа нещичко и за утрешното време. Ще се потопи силно тази, но при всички случаи осезаемо ще омекне. И как да не, вижте го мразовитият север, дето дни наред така и не може да прескочи нулата. Гледайте сега какво става. 2, 3, 5 северни градуса през деня. И вече съвсем легален дъжд. До сега пак си валял отново дъждец, много правеше напук на разпоредбите на прогнозата. А като изключим сутрешните -1, -2, само